Медийната грамотност е относително ново понятие, по-широко развива се. Първо, това съзнание какво е медия, какво е медиен пазар, какво е медийна екосистема, кои са новите медийни жанрове, кои са устарели, кои се преобразуват, ревитализират. Как функционира една медия? Какво работи журналиста? Защо тази професия е едновременно интересна, провокира хората да влязат в този бранш и същевременно е трудна, тъй като съвременният журналист, с термина ще се позволя моджо, той е мобайл журналист. Няма огромен екип, който да снима, да монтира, да редактира, да продуцира, да публикува. В днешно време всеки може да си създаде медия, казано твърде условно, разбира се. Да използва даден медиен канал, дори YouTube, като визуална социална мрежа и да всеки казва: влезте в моя медиен канал. YouTube, пускам клипчета, заставки, фонове. Та медийната грамотност се разширява и в това да можеш да задаваш въпроси, да напишеш сценарий, да се подготвиш, да си в кондиция. Сам или с екип да създадеш посланията, рекламната част след един видеоклип или преди това да го анонсираш. То е креативна индустрия в момента, голяма част от така медийната ангажираност. Когато решиш да създадеш медийно съдържание и да го управляваш, трябва да имаш отговорността, себеувереността и критичната нагласа да се развиваш непрекъснато. Критично мислене и медийна грамотност. Съвременните млади хора голяма част от времето прекарват в онлайн среда. Това не е обидно, това е факт. Имаше един преход при изследване From Paper to Screen. Те четат и през интернет, слушат аудиокниги, една част от тях, наясно с платформите от Spotify, през Apple и останалите. Това е добре, но чрез само образование не е достатъчно. Второ, критичното мислене именно в това да достигнат до своето дигитално благополучие, отсявайки ненужното. Постепенно изграждайки този усет за самосъхранение и утвърждаване на тях като млади хора именно в тази възраст. Защото по-късно те ще го развият по един или друг начин. Но зрелостта започва именно с това да прецениш кое не е истинно, кое не е полезно, кое те изхабява, кое ти губи времето, кое те заблуждава, кое те вкарва в някакви привидни виртуални общности, където те одобряват твоите съученици, но всъщност твоята социализация при реалната комуникация е нещо много различно. Когато дойде реалната комуникация, ни кратки клиширани фрази и твърде кратки разговори. Вие ги виждате, аз поне в градския транспорт, седят една до друга или един до друг и си комуникират през телефоните. Говорят си някакви кратки фрази, но основното е през екрана, през дисплея, през 3, 4, 5 социални мрежи. Подрастващите все още нямат тази зрялост на мисленето и помъдряването минава и през ученето, през грешките. Когато се научат да отсяват и да не вярват, те се защитават самите те, именно от това, което не е достоверно. От това да им бъдат създадени фалшиви профили, да ги атакуват, да изпращат негативни послания към тях, да бъдат обект на някакво отрицателно мнение, да имат усещането за истински стойностното в комуникацията между личностите и да получават критика. Те имат проблем това да получат реална критика в реална ситуация, да коригират поведението си, не всички. Че това да чуеш критиката е много добре от компетентни хора и експерти. Дори от твоите приятели има искреност. Да си кажем, в интернет не сме много искрени. Лайкваме, следвайки социално пожелателното поведение. Всичко е прекрасно, розово, принцеси, поводи за изразяване на едно конформистко отношение. А младият човек трябва да развие критичност, а не да се хареса на всяка цена. Филтъра да отсееш информацията отново в преносна употреба или в
Буквалното разбиране е изключително важен. Достоверна информация, лъжлива, интересуваме, не ме интересува, повтаря се. Нещо не е наистина вярно, защо непрекъснато ми внушават модели на поведение. Аз не искам да ги следвам, но в същото време трябва да се впиша в моята група в училище или в младежката среда в първите години в университет. Вижте, че вече няма не харесвам. Палчето автоматичното, стандартното емотиконче. Какво харесвам? Дрехи, грим, съвременната мода тук и сега. И те представя като една персона, която има точно такъв тип интерес. И след 5 години, когато започне ученикът да учи в университет и да работи, работодателят го сравнява с CV-то, биографията му, мотивационното писмо и профилите му в социалната мрежа. Дори да ги изтрие, една голяма част остава дигитална следа. Няма това усещане, че не всичко е спонтанно тук и сега, като преживяване, което понякога е доста илюзорно. Сензацията. Много интересно. Хит. Актьор, актриса, спортист, някаква персона известна тук и сега и се увличат по тази образност на красивото, на лъскавото, на лустросаното, на неистинското всъщност до голяма степен, защото там се вкарват много пари от рекламни специалисти, пиар експерти, цяла армия хора работят за известните личности. Не просто той се появява или тя и изглежда шармантно, перманентно шармантно.